Оф, не си харесах нищо. Супер. Давай да ходим. Стигате, нали за това дойдохме? Последно сме тук преди да замина. Права си. Но нямам никакви сили. Добре, поне да изпием нещо в нашия бар. Става. Поне няма да се разхождаме повече. Ох, момичета, не се усетих. Брат ми ще откачи, почва да се стъмва. Какво да му кажа? Човек, това е последната ми вечер. Плюс това си вече на 18. Не може да продължаваш да се отчиташ на брат. Айде малко по-сериозно. Моят е много вкусен. Моят не ми е особено вкусен. Трябва ми малко въздух. Център 112, слушам ви. Добре, разбрах ви, приятел сигнала. Идвам да говоря много важно нещо с тебе, защото не знам към кой вече да се обърна. Не мога да ти помогна. Гледай в очите, това е важно! Днес бъди по-внимателен. Имам усещането, че тъпия врат е пратил някой да те търси. Абе, Волко беше твоята сестра! Дали, който помни, никога не би обърнал гръб на приятел! Ива! Шеф, направо ще му размажам от злата. Майка му.